Давай господа, ето че продължаваме накрая мисията, която би трябвало да свършиме. Където все нямахме патрони, но споко, сега вече се оправихме. Имам. Да, ето имам. Чай да я спра, чакай да я спра тая музика, че ме обърква малко. Оу. И хора, с удоволствие ще ви чакам в Twitch. Нали, днес от 21.30, т.е. 9.30 вечерта. Не! Чайте да видим колата ми. О, малко сдусана. Но нищо. Ей. Охо-хо! Тъй повече ми харесва колата. От! Да! О мага! Аз дори не съм го докоснал, той падна! Ха-ха! Не! Що ми вускате колата? Тя е златна! Да не като вашите бракми металик. Буквално е златна, гледайте нагоре. Оу, съжалявам. Твърде облечена съм. И ти си твърде облечена. И ти. Въпреки че не искам да те гледам гол. Аре, върви си, бе, аре! Ко ми се мяркаш тук, аре, бе! Вървете си, не ми трябвате. За пандиза си. О, направо ги смях. Дунелс, бич, кейф. О, кафе, добре. Влажно кафе. Добре, скип. Знам, че хората много обичат да скипвам. И ти пък, защо си толкова облечена, не мога да разбера. Гледай. Май ги тия сутиени и тия гащи прашпли. Кво са? Един. Оф, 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 ти си за блъскане. И затова ще те блъсна. Е, да си била гола. Не съм виновен аз. Вау, кой яко ръмжи колата. Реве. Айде бе, това е назад. Уф. А то с коса сме, бе. Сега като изляда нещо. Какво ще го направя? Айде! Зай! А? Просто няма да се занимавам. Мразя те кола. Коя количка да се вземе? Тази. Тя си беше отворена.
Това беше късмет. О, много е яка отвътре. Песента е яка. Що? Но вие няма да можете да я чуете. Това ще я паузна. Пако са тя с мен или? А! Пази се! Аааа! Се пазят малко тези хора. Направо не ми се говори. Това лада ли? What the fuck? Вау, хак. Така. Кул дръж стената ми. Ай, чек, че не може да се огаси колата. Та е напред. Не става. Вей, на един гък му се преточи в главата на бас, чек. Трябва да чакам една минута. Оки-доки. Ой, шет. Ремонт. Леко се кача и тук. People. Сега казват на тях махай се така нататък, аз бях там и само като ми изкара един пистолет, пищак и аз избягах. Къде, къде? Където е мръсник? Там цепна главата. Айди, нямам търпение да го цепна. В гълъто, ето. Зло. Откъде? What the fuck, бе? Не, убивай го, убивай го! Не, убивай него, не! Той избягал вече човека. Е, нямам думи. Нищо. Но не мога да разбера откъде дойде той. Тук ли? Може и би. Добре, за кого? Защо пък не да отидем там, да се поразходиме малко, докато не кажат да стръгваме. Че и полицейска ли кой? Грангер. Ши. О, полицейска, да. Дома пи има. Тъй. Хо-хо, тръгвам се, тръгвам се, айде. Побързо, побързо. Айде.
Е тук. Популекай, човеко. Се удушиш. Ето там мисля, че ще излезе. Ай ти! Ето го. О, бегу. Май. Не. Стой. Вече би трал, да. Полза, полза, излезе. Излезе. Нямам работа тук. Сега трябва да се измъкна от чибаната полиция. Сега това ще бъде малко трудничко, ама ай да видим. Две звезди... Старалото. Абе, идвайте ме. Можето на хуна. Не, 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 не. О, за малко ще ще ме види. За малко хора. Девять хиляди лева, брат. It's done. I know. Good work. Yeah. All right. Well, shit. Let me know about the next thing. Will do. But before that, I've got to tell you something. Our investment portfolio is getting a little, successful. So I figured we needed some tangible assets and property. So we bought a house in the Vinewood Hills. Yeah, sure, man. Whatever. You know best about this shit. And we needed someone to live there for tax purposes, so... Oh, shit! Meaning I don't have to live with my crazy ass aunt no more? Man, I don't know what the fuck to say, dawg. Don't it. Guy, it's your problem. That was your fault! Look at that! This? Oh, shit! Who's that? Fuck me! Mirai! Умирай, бич. Ай, ей. Така, хора, ще ходим към новата за нас си къща. Нали, тъй да разгледаме малко какво има, ако няма. Що е, защо е. И тия ма е доста мега много. Стоиш това да умрат. Ата! What? Ораш по одежда. Те са хакери. Чит. Факъм бич. Ерик е зона. Кой бе много? Дай. Дон, дон, кап, нещо там. Can I get a cab right away? I'm sending one out right now. Thank you. Ка, чакаме, чакаме. Ще, чакаме малко.
Opa, beleza. Biz daí, Skunk, Biz daí, Skunk. Biz. Чак, пиве! Не, той не ми остава никакъв избор, освен да го убия. Ааа, ти ще да изпасувам! Спирай! Въй, как го убих! What the fuck? Абе, не викайте полицията! Аз се чух и се шиба. Маки си я се остата. Кой вик на полиция, бе? Ей, сега ще ги трепя. Знам, че някой е от тука. Къде е точката, не мога да я видя. А, ето. И така. Яко беше, да. Беги, бе. Сега начи нищо не съм направил. Вие не ме видяха за мой късмет. Значи щяха. Аз съм до полицията, да фак. Моите. Е, бат, как ще ме видят тия са читове, бат. Братче, маловче. Но яко се чува как ръве колата. Паукса. Тая кола може да я задържа всъщност. По-скоро джип. 4G класа. Нерва са. Хайде! Ако няма да дадете да заснима къщата си? Ти ли? Сега ще видите, бе. Сега съм... УАЕЕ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 Е
телевизор чето. Добре. Уха. Браус, браус. Хубаво, яко е направено. Нека ти калера, тексенс, текс. Така, тези врати няма да се отварят 100%. Някакъв къща е голяма, е интересна е. Така е. Тук са бликалната. И тук спалнята. Тук. Басейна. Ай долу кучето. Кучето взима. Вей, искам да пробвам едно нещо, обаче не знам дали стане. Но да, е по-бързо. Ето тук, така. Не мога да различа дали е с прозорец или не. Ето е, не мога. А, така. И искам да скоча чак до там. Давай, скачай. Не, не става. Нещо. Си половкам. Така, това мисля да е от клипа. Ще свършам до тук. Надявам се да ви е харесал клипа. Абонирайте се, лайквайте, коментирайте, слушайте направо лайк бутона. Чакам ви в Twitch. 9:30, 21:30 и до скоро ще се...